От! Ей, здравейте, хора! Днеска спускаме малко чупи. Каква гледка? Значи хора, сега така, ето с мечус така запали огъня. Ако не беше този мечус, нямаше да запалим огъня. А е този мечус така кулинарни. Да, между другото, е този мечус чака да я да правя баницо. А ето, слинцето залаза. Да, да, да видим това цедно. Значи, ти има марто цедното. Така, някакви грипове. Сега да започнем. Батко, е да, тук за байкчик. А, много разбрах аз. Добре, айде сега аз. Аз така много разбрах. Значи, това е колело, това е значи, това е цедно. Значи, започваме от седалката. Лайф, стикърчета. Значи, така, кокс. Кокс, паун. Кукс. Пак, това как се казваш, бе? Коучи. А тук някакви гуми. Така не знам какви са тия гуми. Гуми са чете. Тук е някакви шмански скорости сигурно. Аутошчи. Както моето. Същите гуми отпреди. Тук е курбили Шимано. Педали някакви са там. А бе, той кое умря. Да. Тук е тия работи сигурно пак шмански. Тук е това шиманско сигурно, да, ето, вижте. Да, Тектру. Те, спиратските Тектру, много спират сигурно. И това умря XTM. Направя мутка. А бе си. После може да направим още един бахче. Тук мечо си коста на... Тук е. Трябва да са много голема. Е, за това се носил чула, Бошка. Да, мечо. Добре, ай сега, ай сега се обръщам. Значи хора, тук е на бавен нога. Да, бавен, много бавен, да. Ей, виж. Ей, там е, беш. Ей, гледайте хора, ние сме на връх Еверест. Ние сме на връх Еверест. И печем Кремерши в долината на Токийските тари. Матите цена. Го правиш, бе? Яде кремиш от гащите! Ом. Йо. Черен кок, бате ти! Знаеш какво? Аз ще го запаля. Аз се идеш го оставя малко. Аре хора, аз се връщам, да ти спечем тези мазни кремиш. Хай гето! Добре е преподавателите. А чо? Супер! Супер, добре, казваме се. Дай. Сега ти не са. Нали помеш? Маска, ти нищо не видиш. Дай. Ти си кой ще преподава? Той. Аре, госпожа Иванов. Аре. Аре, опоп. Аре. Чакай, че да сложа отчета. Аре, че. Ама кой не отправи? Бикара. Yeah.
Покажи, как я был сам дорогу, типа. Опира ти, чекам. Опира. Какво? Капата, ако се видиш. Ама... Не, не толкова се. Ти спря ли го хлеба? Не.